вам! Мир вам! Стой мирен, казах, мир вам! Ти какво реш от цветята? Бутафорни са, Дагева. Нямам пари за други. След веселото малко тъжно ще стане, Дагоева. Извинявайте. Днеска са прахи с касик, Дагоева, не дължам. Майтапа се. Аз съм отец на фарфури. Отец на свободна практика из Булстат, Дагоева. Сам се осигурявам да се ева. Сигурно искате... Здрасти, Годжи. Сигурно искате да знаете къде бях толкова време. Бях по много важни религиозни дела, Дагоева. Всичко започна от един сън. Евгений, няма нужда за сън. То станах бързо. Няма нужда. Защото легнах към 3, Дагоева. И в 3:05 се събудих, Дагоева. Простатата ме на балан, мира, Дагоева. Към 3:06 легнах пак. Както виждате, една минута само ме алармира. Легнах пак и имах откровение. Господ ми се яви на сън и ме попита. На фарфури! Ко правиш, бе? Чадо мое! Не се чеши като говори с мен. Намари малко този ефект, че не може да разбереме. И не мари звука на телевизора. Чадо мое! Ти като Божий служител имаш ли мисия? И аз викам, имам, да. Мисията невъзможна, едно с Том Круз на DVD. Да. Е, пиратско е, Дагоева. А Господ каза, ей, прост беше още в семинарията и прости останалата. Вземат дяволите ли да вземат? Твоята мисия е да върнеш обратно хората в църквата. Аз му казах, шефе, в наши дни хората не ходят в църква, ходят, не ходят да се молят, ходят в мол да ги ема. Как да ги върна? За какво ти плащам заплати и осигуровки, бе, на върхори? Макри, искам само супер готино отношение към мен. Там горе само аз мога да викам, бъди германец и измисли нещо. Е, какво да правя за... Аз поне съм хитър. Петър. Хитър съм като назарецка лисица, Дагоева. Нали я знаеш, ние късокосмислите лисици. Открих първия религиозен мол. Не пляскайте, като не сте го видяли. Вчера беше откриването. Моя мол има много благоугодно име. Казва се Дагоева Сентър Мултиплексен Плаза, Дагоева. Молът се намира на околовръстното шосе, по-известно като транспортния Содом и Гомор, Дагоева. Дагоева Сентър Мултиплексен Плаза Плинс. Пица е модерен мол на 5 етажа. Само подземния паркинг няма, защото подземните паркинги държи Сатаната, Дагоева. Както е казано в Светото писание, грешнико, знаеш ли къде е ада? Адът е на паркинга на мола в Петър вечер, Дагоева. Е, така е. Дават се и жертви, Дагоева. На първия етаж в моя религиозен мол има църковен спа-център. Казва се спа-сителя. Спа сява от стрес и от излишни банкноти от по 50 лева, Дагоева. Както виждаш, Слави, на първия етаж само това съм се разпрострел. Ние не гоним печалба, Дагоева. 5000 декара фитнес. На втория етаж в мола е киното. Свети 40 мъченици се казва, защото е 40 места на 5 квадрата, Дагоева. Прожектираме и само прегледи на хората се мъчат. Значи там в киното е тъмно и топло, като в попски ръкав. Нали? Веднъж една мирянка излезе от киното и вика, отче, грешна съм, се преминях в киното, Дагоева. Но беше тъмно и не знам кой е бащата. Викам, като сините по 3-4 на стол, ще забременеш да тея. Викам, няма да се притесняваш. Спокойно,
Спокойно, чадо мое, в началото Дева Мария не е знала кое е бащата. Преди всяка прожекция продаваме пуканки, бе. Знаете ли как ги пукам? Как? Викам им, да пукнете в ада дано! И те, Славчо, пуканките се поуплашат и почват пук, пук, пук. Имаме и стан за сладолет. На него пише купи на ближния да близне него. На третия етаж в мола да го е на сентър има супермаркет. Не мога да разбера защо се казва супермаркет, като нито една от стоките не е супер, да го е. Заредил съм само с стоки ниско, долно качество. Лъжа клиентите да ме прости Господ, взимам им парите да ги е, какво да правя? Ама те не знаят, че им правя добро, защото богатите не отиват в рая да ги е. От друга страна пък сиромах, човек, жиг, дявол и той не отива в рая. Значи, уважаеми зрители, получава се някакъв религиозен парадокс да го ева. Са кой отива в рая, не знам да го ева. Ще взема звънна на Светия Синод да питам. Оня ден звънях, казах, къл съди СМС и нищо. Кажи, еш ли нещо да питаш? Не, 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 нататък. Къде нататък? Нагоре? А, да. А, разбрах. Между другото, шефът ти оправи зрението, не си го почерпил една пица, да. Оне, да ми се обади, да знаеш, каза, бомбони не пием. Сега ще оправи Росенчо. А, днеска видях с патерици. Двете патерици на Росен си говорят. Кво? Едната вика на другата, нещо куца между нас. Така стигнахме до четвъртия етаж в моя религиозен мол. Имаме прекрасен магазин в мола за черна техника, да го ева. Най-много се харчат телевизорите. Ето вчера един клиент си купи от мен плазмен телевизор, нафора, посветен в Иерусалим за 50% отстъпка, да го ева. За нищо пари го купи, 20 000 лева. Да. О, не ми се вярва, господи. На касата го питам, чадо, ти вярваш ли си да те... А той един така... Не, не, не можеш да говориш така на клиента сега. Какво? Не мога да му викаш, чадо, ти вярваш ли си да те... Не, не, аз съм... Питам го така да... Благо, аз не съм злобен човек да се... Значи един такъв... Питам, удоволен ли си, бе, чадо, бе? Без да те... Да. И той един такъв блед... Блед такъв... Вика, да, очи на фарфорината. Да. Вярва съм, вика, викам, той, добре, като си вярваш, тогава няма да ти дам гаранционна карта да ела. На последния етаж в мола го държи Свети Петър. Той какво продава там, не знам. Който се е качил на ескалатора, не се е увърнал там, не го ела. Дали? Здравейте, зрители, понеделник. Поставих задача, дано да сме ви забавлявали с днешното понеделнишко предаване, защото ни очаква цяла седмица. В нея би ми се искало да сте усмихнати, щастливи, доволни и ние ще правим всичко възможно. Представих ви тази вечер моите колеги в ролята на отец на Фарфори и Краси Радков. В ролята на Лили Иванова Виктор Калев. И в ролята на неизиграната роля моят приятел Мариан Бачев, който ще изиграе другата седмица. Благодаря ви, тръгвайте, колеги.